момчето с тъгата в очите, с младата си жена и двете им деца. Детето плаче, тя заповядва. Видимо, той е под контрол от жената. Той е тъжен, с празен поглед, погледна мен. Сякаш шепнеше: помогни ми. Мислено му пратих любов, защото друго не мога. Изглеждаха като в плен, на бедност, проблеми и може би зависимости. Душата ми го съжали, но не с жал, а с любов. И другата случка за момчето в количката. В парализа, без възможност да говори, без възможност да се храни сам. Другите се грижат, а той просто е. И душата ми се сви, защото знам колко иска да изживее живота. И си казах, ако можех, бих му дарила движение, песен, свобода. Пратих и на него любов, като светлина, която понякога е по-силна от думите.